Днес ще ви представя MrBeat. Това е модерна онлайн платформа за казино игри, лесна за използване и достъпна за всеки. Ще откриете ротативки, игри на маса, казино на живо и дори спортни залози. Целта е ясна, бърза, стабилна и приятна игрова среда. Преди да продължим, погледнете описанието под видеото. Там ще намерите специален линк, който ви дава достъп до най-добрия бонус за нови играчи в момента. MrBeat предлага атрактивен начален бонус. При първия си депозит получавате автоматичен бонус, който увеличава началния ви баланс. Понякога към бонуса се добавят и безплатни завъртания според активната промоция. Това е отличен начин да започнете с повече средства и да пробвате различни игри. Минималният депозит за активиране на бонуса е достъпен за всички. MrBeat поддържа удобни и лесни методи за плащане, банкови карти, електронни портфейли и други бързи решения. Депозитите се обработват веднага. Тегленията са бързи и лесни за управление. Целият процес е създаден да бъде плавен и без усложнения. Регистрацията е бърза. Създавате профил. Попълвате необходимата информация. Правите първия си депозит и веднага получавате бонуса си. Интерфейсът е интуитивен, ясен и работи отлично на компютър и мобилно устройство. MrBeat е пълноценна платформа. Предлага богат избор от игри. Плащанията са удобни, бонусите са изгодни, а използването е лесно и приятно. Ако търсите модерно, надежно и комфортно онлайн казино, MrBeat е отличен избор. Не забравяйте да кликнете върху линка в описанието, за да активирате специалната оферта. Тя е валидна за ограничено време. Забавлявайте се и играйте отговорно.